Дела трябват, а не думи. Васил Левски. 150 години безсмъртие. Няма българин, който да не знае, че Калофер е родното място на поета и революционер Христо Ботев. Малцина са тези обаче, които знаят, че Васил Левски също е пребивавал във възрожденското градче. Укривал се е в дома на телегаря Иван Генков Мархолев. Обяснява се Николова, директор на къща-музей Христо Ботев. Тук той наистина имал свои сподвижници. Чувствал се спокоен с това, че Мархолев е осигурявал безпрепятственото му придвижване. Самият Мархолев години по-късно също пострадва. Заловен е от турските власти, обвинен е, че помага на бунтовниците, изпратен е в Пловдив. След това трябвало е да бъде обесен по време на руско-турската освободителна, по време на страшното тук в Стремската долина. Много изпращат в Цариград и оттам на заточение в Дярбекир. Умира на преклонна възраст. Едно от посещенията на апостола в Калофер е било през 1869 година. Турските потери обаче били подирите му. Затова Иван Фетваджиев, който притежавал най-сходни белези с него, му дал своето тескере. По това време тескерето е играело ролята на паспорт. Освен тескерето, Фетваджиев му дава и сакото. При една случка в Сопот, Левски губи сакото си. В това сетренце намират в джобовете прокламации и тескерето на Фетваджиев. И така започват мъките на Иван Фетваджиев. Той е заловен. Първо е изпратен в Карлово, след това в Пловдив, за да го разпитват как така неговото тескере е попаднало в този бунтовник, защото по това време турските власти са в дирите на Левски. Дълги са опитите за убеждаване на турските власти, че Фетваджиев е невинен, но все пак успешни. Ето и с коя история той се отървава от затвора в Пловдив. Някой му откраднал тескерето, разказват една невероятна история, как той си загубил сакото по време на сватба. Тази случка е по много красив и романтичен начин описана от Иван Вазов години по-късно в Подигото. Това е случката с Бойчо Огнянов и сакото на Соколов. Това е спомените на участниците в този епизод и по разказа и на Стоян Заимов. И още веднъж Левски е имал проблем с пребиваването си в Калофер. По това време той отново е отседнал в дома на Мархолев. И отново запират всички участници в укриването на Левски. Разпитват ги в Калофер и калоферският в конака в Калофер, но калоферските първенци много надлежно обясняват, че това е невъзможно да се случи в този тих подбалкански градец и приемат, че при първи сведения, че такъв бунтовник се крие в града, те ще уведомят турските власти и по този начин те укриват както пребиваването на Левски в града, така и успяват нито един от участниците в това събитие да не пострада. Днес къщата на рода Мархолеви, където се е укривал Васил Левски, тъне в разруха. Тя се намира в близост до метоха Света Троица, място по-известно като Калоферския батак. Калоферският батак, защото след поражението на руските войски в битката за Стара Загора е опожарен и Калофер. Тогава в метоха успяват да се скрият около 60 на възрастни деца, монахините от долният метох. И именно в този метох влизат турски аскери и избиват абсолютно всички. Това място напомня за пребиваването на Левски в Калофер. Това, което остава в спомените в града. В Калофер Васил Левски дохождал предрешен и слизал в къщата на бунтовника Иван Генков Мархолев, за когото вече ви казах. Нощувал и в съседния широк и глух женски метох Света Троица. Без това да узнаят понякога дори и монахините. В този метох Иван държал с наем няколко стаи, където били разположени конете и талигите му. Той беше талигар. Тоест, това е човека, който е помагал на Васил Левски за превозването му от Сопот, Карлово, до Казанлък. Цитирам това, което остава в спомените в града и което Никола Начев описва много добре. В Калофер Левски имал и други съмишленици. Доктор Николич
архимандрит Хрисан, някои от учителите, като един от тези учители е съратника на Ботю Петков, Иван Чунчев. Стари калоферци уверяват, че уж Левски бил съставил в Калофер и някакъв революционен комитет, но това, за съжаление, не отговаря на историческата истина. Според историците, срещата между Христо Ботев и Васил Левски е кратка. В запустялата мелница, в покрайнините на Букурещ. След това се смята, че Левски, това пак по спомени, е спомогнал за освобождаването на Христо Ботев от затвора в Окшан, където пак е затворен за дейности, непозволени от правителството в Влашко. Макар и кратка, срещата между двамата е достатъчна, за да повлияе върху Ботев. В писмо до приятеля си Киро Толешков той пише: «Нечутият характер на дякона ми помогна да си не загубя честното слово и да не изменям на бунтовното си перо».